Здравейте, YouTube и Vbox 7, аз съм Bulgarian Boss и тук при мен е Давид Смайл. Да не забравяме усмивката. Да, Извинявай, усмивката че е важна. Имах проблем с записването на втория клип. Записах клипа, но гледах го за бъгове и аудиото ми беше по-напред от клипа. Не знам как става тази беше ли глупост. назад? Не, по-напред беше, ставаше много по-напред. Защото на един момент запомних къде говорихме за негрите, не мобите, ами негри или който. Само това запомних. Запомних, че бях в един тунел. Пък на другото още говорех, че там някакви глупости не помня. Помня какво беше главното. Да, И главното разбрах, беше... че Главното... Може да се искаш? Да. Главното беше за бабичка, които звънят на Милен Цветков. Да. Говорихме за една бабичка, която звъни на Милен Цветков. И между другото в момента, знаеш как ми е микрофона? Как? Микрофон ми седи прикрепен за пъпа, за да не падне. Пъпа. Да, защото в момента ми се еба микрофона на слушалките и сега съм с един отделен микрофон и с слушалки. И За съм какво? го прикрепил за пъпа. Той микрофон няма ли поставка? Има, ама ще е много да залиш, пък аз седя облегнат. Служи се пред тебе. Ами мързима бе, трябва да седя изгърда. По-удобно ми е легнал. Не, в смисъл, аз не седя облегната ми, си седя нормално справа. Пък ако седя така облегнат, поставям, идвам да лича мишката пък. Кабел ми идва точно. Кабел е закачен преди са оплита някак. От какво бе, защо като трябва малко лак, няма значение сега. Това е изшипан лак. Не е толкова. То Майнкрафт напоследък изисква човек повече... Ще кажеш, че иска омага. Повече изисквания. Направих 50 000 точки. И как ги направи тез? Играе. И сраги. Не. Това не играе, аз тук им изведнъж ми даде някакъв ачун за 50 000 точки. What the shit, man? Yo, gangsta nigga. Не игрица на теб. By the way, не ми стигнаха... Само за половината на стената ми човек не ми стигнаха 2 стака. Няма, ти колко голяма праща тази къща, човек? Не е много голям човек, сравнително малка е. По-дълга и леко свита, не е толкова. После ще ми пратиш пикно нещо, да помоли. После ще видиш какво. Не бе, за уния да помоли там в чата. За фита. За фита, аз не мисля, че ми го запази. Да, ние играем IMView, ние сме no life. Особено аз. Да, между ти постоянно играеш тази игра. Много се живяш, Не, защото аз не играя, оставям функция на игра CS. И между другото... Аз съм на едно бутче и не съм забелязал. Може да кажа нещо? Давай. За големите прота, които ще кажат, той играе CS, на 6 играе CSGO по офензив. И нищо. И който иска да поиграем, да пише там. Не знаеш ми коня пише. Защото може да има хора, които са запалени по FPS игрите, да си играем. Джиткам. Не, защо няма никой да ги види? Що? Защото кой ти ги е профил, викаш. Да. Базикъв. Не, аз не съм за това. Сега съм много в геймплея. Кой знае, преди на 10 гледания, трябва да... Аз може да кажа нещо. Сега че ще прекъсвам толкова. Нали, когато почнах да снимам така, всъщност имах по 20 гледания на ден. Даже един път бяха стигнали до 30, за което тогава забравих да благодаря, но благодаря, че тогава ме подкрепяте. И сега се завръщам да съм правил реклама и посетете магазини Ardis. Между другото, Лучо ми си купи лаптоп от Ardis. Знаеш колко RAM? Колко? 8 гигабайта. Да, е един от моя клас. Няма коментирам. Кой няма назоваеми имена? И процесор е 3.1, колкото моят процесор. Също такова, точно такъв е лаптопа. Acer, нали? Да, точно. Един съученик има такъв със същи... Не знам, видеокарта ми е по-хубава моята. Ясно, лаптоп има разлика с... Неговия мисля, че има и външна карта. Не съм сигурен. Реали стига сме коментирали глупости. Не само да си ги изкажа, посетете магазини Ardis, защото са най-големите пичове. И не му посещайте профила. Никакъв случай.
Никакъв случай аз. Аз не искам да... скромен. Да. Аз обичам да се джигиткам сам. Само да се правя фалшиви гледания. Да. Те стават. Не стават много ясно. Там ще на Обама. Ама банват. Абе, какво банват? Банват ти как... Човек ти... Не ме интересува. Сега ще кажа нещо, ама скъм с това някой ще драса 50 000 хейтър в коментара. Значи, Хейтерите правят по-известни. Бизи, нали го знаеш? Да, Веном. Нали знаеш, че нещо се бяха подкарали с знака там, италиан? Да. Ами на тях не им следя много. Мисля, и аз не ги следя, но спомням. Още... Клиповите им ги следя, ама... Не, аз не следя, аз просто спомням си. И мисля, че ако не се лъжа, мисля, че там, мисля, че там бяха надрънкали минуси на знака и с това ги паднаха, но не съм сигурен. Не, сигурно се лъжа. 100% се лъжа. В момента да ви кажа, да видя точно на теб, те хората ще видят, ако някой гледа изобщо, гледайте. Намерих, тук в мината си попаднах на вода. Да, нормално. Това е ужасно тъпо. Сега къде майка си гъзна ще копая. Не знам. Колко часа ще му кажеш? 7:20. Добре бе, има време да кача клипа. Добре, ти какъв ти е графика? После ми къде да ми прати линк да го гледам. Да, задължително ще. Да ти направи фалшиви гледания. Естествено, ние сме хакери. Тролове. Ще е трол, бе. Значи... Между другото, още нямам интро, трябва да се направя. Няма смисъл. Аз ще посъветвам по-хубаво, ако не знаеш как да си направиш интро, по-хубаво копира интро и само се замести надписа. Да не направиш някакво скапано просто. Пък вече ако се научиш там нещо, кефи се прави си. Пак попаднах на пещера, тук вече е задънена улица, няма да... Ти в момента какво правиш в Майнкрафт? Събирам той кабелстон. Да. За къщата, която направих в миналия епизод. Ти само разположи основите, доколко знам. Само разположи основите, май, или? Още да, и тях не съм успял да направя като хората. Аз човек, между другото, после ще покажа урода, където правя каква е къща с... Успях, написал го, мисли. Също. И какво стане като напишеш мисли? Не знам, просто на кефи да го пиша. В миналия епизод го как да го кажа и на вас, един приятел ми зареби в това, винаги като легнеш на леглото да... Просто да... напишеш на колена черта мисли. Това е нещо заребила просто да го правя. Все едно, който говори по TeamSpeak, знае като почнеш да говориш по TeamSpeak и като говориш по Skype се цъкаш там... Да, това също го правя. И аз между другото в момента съм задържал контрол. Аз пък се скрула, но това е отделен въпрос. Сега главно Майнкрафт трябва да се говори. Майнкрафт, между другото, те ще направят Майнкрафт да взима повече изисквания от Call of Duty Black Ops 2, че бах ти играта. Аз между другото може би ще започна, намерих пещера. Попаднах на пещерата. Знаеш какво ти предлагам аз? Какво? Ти нали имаш дебитна карта? В смисъл отказа покупки по интернет. Мисля, че не. Тогава не съм. Няма значение. Ами предлагам те събере някакви, в смисъл, ако имаш ли пари и аз дай и да... Имам отделен там 3. И аз имам, да си купим Battlefield Bad Company 2. Не, Battlefield на мен абсурд да ми тръгне, че тя ще ми тръгне, ама ще я подкарвам като Майнкрафт, докато снимам без да имам памет. One for pasa. Sure. Иначе не ме зато и като взя нов комп, разбирам. Няма смисъл да вземаш нов комп. Ти сега сложил RAM памет, това че стига 3 гигабайта. Сега трябва да спестяваш за видеокарта хубава. Обаче една хубава карта по-голяма че струва 450 лева. Кой ти пука? Важно той да има. Парите си съседвате. Това е процесора, ти... Фиргаш му на ядро и си готов. То колко ти е процесора в момента? Процесора бе? Двуядрен 3 ГГц. Всяко ядро. Значи ти е добре процесор. Не е зле. Никак не е зле.
Моя е триядрен с по 3-1 във всяко група. 3-1, 3 същата. Да, бе. Аз компютъра ми всъщност... Шибания ми глас мутира между другото. Мой не ги е мутирал. Не, той днес започва да пуберски да мутира това. Да, бе, мой нещо. Ужасно шиба. Почвам да говоря за спал. Аз винаги по принцип ще говоря за спал. Ма сега още Ой, повече. каква е тази вода тук е? Където да отида ровя вода. Тук да ми е ВК. ВК Пловдив. Тони Мон. Ако гледаш Мишмаш, ще знаеш има рентера, мисля. Който е, бе? Не, това е един отбор, само какво викаше. Някакъв вика, чай отивам да пусна водата. И он вика, Тони, и он вика, това да не ти е ВК Пазарджик, бе. Стига си ми рекламирал в клипа, бе, копеле. А, Не съм партиен и маладиско гадина. О, не слушам там. Пичуйте там, кои бяха те? What the fuck, бе, защо ми лаги като скандал? Да, сетих се. Они лаги ми като копае. Имам някакъв проблем. О, аз съм отворил 10 неща. Знаеш ли кой да ти е проблема? От кое? Ти сме взели ли браузър? С Chrome. О, не, сериозно. Фупасато ми... Чай само. Торент, Чакайте малко само да проверя нещо. Ти на къв торент? Чакай, на уторент. Ясно защо хорър отиде, клипа стана достатъчно дълъг, защото фпс-то ми падна и място на диск песен там свърши. Няма значение, чао.